Здравейте, аз съм Ванеса. Това е втората част на видеоклипа, който е свързан с знания. Във втората част, освен знания в интернет, ще ви покажа и как трябва да възприемате информацията. Защото научно доказано е, че животните не мислят, а всичко е при тях инстинкт и рефлекси, един вид за самосъхранение. А, Те един вид доказано е, че не мислят, поне според едни учени. Според мен обаче и човека е стигнал до това ниво на животно, в което каквото му се казва, а, един вид като рефлекси, той не вкарва пълния капацитет на своят мозък. Казва му се какво да мисли, а не по какъв начин да мисли. Затова в даденото видео, освен нежитейски и житейски ситуации, ще има и примери, за да ви науча как да разсъждавате. Започвам с информацията от интернет. Цялата информация, която виждате в интернет, е личностно развитие. Всяка една дейност на човек, в която той се опитва да предаде дадена информация, дали чрез видео или написано нещо в някой сайт, съзнание. Много важно по какъв начин вие възприемате и какво въздействие оказват на вас тази дадена информация. Един вид до какви изводи вие също ще стигнете и колко полезни ще са вашите изводи за вас. Източниците са различни. YouTube, който според мен измества телевизията, и много от журналистите и разследващи журналисти качват свои предавания, т.е. правят свои предавания. И такива хора, които също не са журналисти, но наистина имат доста хубави YouTube канали и са с доста голям смисъл. Това исках да кажа. Но се срещат и други, както много хубави и много смислени, може много неща да научиш, и според мен канали, които просто са направени с цел гледаемост. Той по самите заглавия се вижда, защото те кара да кликнеш върху тях, за да видиш за какво става на въпрос. Друг сайт, който аз наричам клюкарникът, ако го познаете веднага, това е Facebook. В него може да разбереш много лична информация за хората, стига да си тяхен приятел, да си им в приятели. Хората вече в днешно време качват абсолютно всичко. И излизат в самия Фейсбук, но не са към Фейсбук, разни сайтове, на които аз наричам новите жълти вестници, защото са с цел сензация и повечето неща, написани в тях, нямат смисъл, не са реални. Друг сайт, който е доста известен от тези два, това е TikTok. Той няма никакви ограничения, поне тук за България. Дори дупето да си качите, сигурно ще има просто лайкове и коментари. Дали ще са положителни или отрицателни, това вече е друг въпрос. Примерно в Индия е бил забранен, защото хората, за да са интересни, са качвали доста клипове с насилие, само и само за да се гледа. И там е бил спрян за известно време. От тук до сегашните казани сайтове и сами може да стигнете до тази логика, ако се замислите. Просто ви ги дадах като пример. Малко по-надолу, след като ви обясня как трябва да възприемате информацията според мен, защото аз я разделям на различни видове, за да мога да ви обясна по-конкретно за какво става на въпрос, и искам да ви науча да разсъждавате и да правите разлика. Сега на графиката, която виждате на вашият екран, първо, да кажа пак и отново да се повторя, правя клипчета за личностно развитие, и те са свързани с това, според мен, как човек трябва да се научи да мисли по-конкретно, как трябва да му се развива умът. И умът не са само знания, макар че в момента сме на това направление основно. Има поднаправления. Освен знанията,
Много е важно, защото те са един вид информация, как я възприемате. И в момента на екрана пред вас съм направила една графика, която показва начини на възприемане на информация. Те са два: предаване от човека или вие, ако искате нещо да предадете, и получаване, как я получавате. Директна или недиректна, или невярна информация, може още да се каже. Това е когато, примерно, има дадени типове хора, които са право куме в очите, което нещо, което искат да кажат, ще ви го кажат директно, без да шикалкават и да използват най-различни други думи, а директно ще ви кажат нещата, които мислят, и такива, които по заобиколни начини ще гледат да намекнат какво желаят и в каква посока искат да ви ориентират. Отдолу има вярна и грешна пак информация. Това е когато информацията няма нищо общо с реалността и тя изобщо не съществува. Просто това, което ви го казват, ви лъжат. И преминаваме вече на получаване на информацията. Първо, тук не съм го показала, но също може да се каже, когато човек се опита да ви предаде дадена информация, но не е добър оратор и той не може да я предаде както трябва и вие може да не я разберете, да не разберете за какво става на въпрос. И другото е правилно или грешно тълкуване на информацията. Човек може да се опита да ви даде дадена информация, но вие да не разберете за какво става на въпрос и съвсем по ваши си начини да го тълкувате и то да е грешно. Един вид след това реакциите ви и намеренията и нещата, действията, които правите след това, да не са добри за вас, защото просто не сте го тълкували правилно. Сега след малко ще ви дам примери, като започна. Тези примери ще са житейски и нежитейски, ще са свързани с интернет, за да ви покажа конкретно какво може да научите и как да правите анализ, защото това е един друг видеоклип, по който според мен съм го направила един вид да ви покажа, че трябва човек да знае поне минимален анализ да прави, за да може до някъде, нали, да разсъждава правилно според мен. Просто анализът, съкратено да кажем, е важен. Първият пример, който ще е свързан с това как вие възприемате получената информация. Малко ще започна отзад напред до това, което сега ви обяснявах, и малко предистория за примера, който искам да ви дам. Когато бях по-малка, една моя приятелка ми даде книги за личностно развитие и една от тях беше "Богат татко, беден татко" на Робърт Кюсаки. Може да я прочетете, много е хубава. Богатият баща, който е баща на най-добрия му приятел, му казва: "Трябва да накараш парите да работят за теб". А пък бедният баща му казва: "Учи, учи, учи, нали, едва ли не учи да получиш". Ако направим един извод, и първият извод е, ако бедният казва "учи" баща на Робърт Кюсеки, значи изводът е, че не трябва да учиш, което според мен е неправилно, или поне да имаш някакво основно образование, примерно казано, пък висшето да не го учиш, което пак според мен не е правилно. Тук в България първият извод за да е ученето, примерно на висшето, нали, истината е, че в България повечето хора отиват за да са на дискотеки, да са по клубовете и после това, което го учат, един вид не го работят. Моя извод е, че досега всичко, което съм учила, дори и висшето, макар и аз да не го работя, ми е потрябвало на точното място в точното време и ми е послужило за нещо. Така че според мен извод 2, да учиш, е правилното нещо. Плюс това, всеки човек учи нещо, дори елементарно. Дори днеска, ако станете сутринта и чуете времето, това пак е един вид информация, която ви носи дадено знание. И ще ви е нужно, макар и да е краткотрайно, примерно за днес времето вече минава деня и край вече тази информация не ви е нужна.
Дори и аз това, което в момента го обяснявам, са житейски знания. Почвам с второто нещо, което всеки път се повтаря от бащата на Робърт Кюсаки, вторият му баща, и това е накарай парите да работят за теб. След малко ще обясня Робърт Кюсаки какво иска да каже в книгата си, но преди това ще дам първия извод, който според мен най-елементарно може да си направите и в него има някаква доза реалност и вярност, но и смисъл според мен не е по-скоро точно прав. Изводът е да имаш бизнес и хората да работят за теб, а ти нищо да не правиш. Изводът съм го взела, в смисъл съм стигнала до него с това, че Робърт Косяки дава пример с едно момиче, което прави полюлей в книгата и накарва майка си и мисля, че най-добрата си приятелка да работят за нея, тя да препродава нещата като нещо като дропшипинг, модерният сега. Но не е точно това смисъл, който според мен казвам, Робърт Кюсак иска да предаде в втората си книга. Вторият извод, който съм дала за пример, това са парите да работят за теб дори като спиш. Този извод е направен един сърбин. Взела съм го, един сърбин беше в едно шоу, мисля, че финансист, и казваше на една водеща, че трябва така да направи, че парите докато спят нали, да работят за нея, защото иначе цял живот тя ще работи. При което дори когато се пенсионира, сам да кажа, при което аз се замислих и стигнах до този извод, който ще ви кажа, че Робърт Кюсаки и този финансист говорят едно и също, макар че да има разлика горе-долу в някои от думите. Какво искат да кажат те двамата? Всеки човек на края на годината или по принцип, нали, мисли, че заслужава увеличение. И примерно, ако е изкарал 2000 лева, ще иска 2500, примерно казано. Вече има тук едно но, нали, смисъл от всеки мисли, че заслужава увеличение и мисли, че допринася за фирмата, но това е друг въпрос, колко допринася. Следователно, примерно, на края на годината, ако той е свикнал на един стандарт на живот с 2000 лева и започне да изкарва 2500, примерно ще му остават в някакъв период от време някакви пари. Но след това той ще свикне пак да си разпределя парите и тези пари ще започнат да не му стигат. Следователно, той ще иска пак увеличение, нали, в това, и понеже всеки човек си мисли, че заслужава повече, ще търси повече, дори когато се пенсионира, на него пак ще му трябва работа, която да му допринася за неговите разходи и за неговото развитие, т.е. в смисъл като се пенсионира, искам да кажа. Това искат да кажат и двамата. Направете така, че да си разпределите времето и да ви стига за всичко, когато искате да работите и когато има работа да я свършите и когато искате да си почивате. В днешно време има много модерни работи, които позволяват това вие да си избирате работното време и да нямате шеф за ограничения. Ще кажа сега девизът на рибите. Искам да живея като богат, без да съм богат. Направете си един стандарт на живот, който да ви позволи доста неща. Знаете, че по принцип дали ще са по-малко парите или ще са повече, пак ще отидете примерно до желаната дестинация, желаната държава. Пак казвам, тук според мен съвет е да не сте чак такъв маняк и толкова голям, примерно да кажем работохолик, да си живеете живота. Все пак другият ресурс, това е времето, също да е правилно да го разпределяте и да се радвате на малките неща в живота.
без това да ви е като мания самите пари, за да ги изкарвате, за да имате един добър стандарт на живот. И другия случай, може да не сте маняк, а пък да харчите повече, отколкото изкарвате. И също това според мен е доста гаден навик. Нали, да стандарта да искаш да ти е по-висок, но просто в смисъл толкова да са ти възможностите за изкарване на пари и да си в заеми. Затова направете така, че да имате повече свободно време, според мен, според Робърт Кюсаки, работата да ви харесва и да разпределяте времето без да сте като фикс идея с парите. Това исках и аз да кажа. Поне според мен това иска да предаде, пак казвам, той. И в различни видеа и в различни примери също го срещам, но според мен хората не стигат до този извод. Това са житейски знания, които исках да ви предада. Може да ги научите от всякъде, но според мен YouTube е мястото, което клипчетата са по-дълги и може на доста неща да ви научи. Стига човекът, който следите, смисъл да може да ви предаде и това, което ви предава, всъщност да е умно, в смисъл да има смисъл, който когато ви потрябва в точното време, вие да го използвате. Клипът, за съжаление, стана много дълъг, иначе мога да ги правя по 1 час. Но друго нещо, което съм научила, като работих по-малка, в Oriflame, това ми беше първата работа за изкарване на пари, е, че на човек трябва да се предава по-малко информация, защото мозъка, макар и той, нали, да не го осъзнава, това не е всеки човек, но повечето, започва да забива и не всичко възприема, когато информацията е много. Така че се надявам клипа да не е доста дълъг. Очаквайте клипчета, които пак ще са свързани с това как възприемате информацията и знанията, житейски и нежитейски, защото пак може да разберете неща, нали, които ви казвам и от двата вида знания. Най-важното, което забравих да кажа е това, защо дадах този пример. Този пример го дадах, за да ви покажа как трябва да възприемате информацията. Ако не сте я възприели правилно и вашите изводи не са правилни, макар човека да се опитал този автор, както съм дала с неговото, да ви обясни, но вие сте възприели по първият начин, първият извод, след това вашите действия ще са във ваш минус, няма да са във ваш плюс, защото вие, ако сте стигнали примерно до този извод, който дадах за пример, ще гледате да си намерите някаква фирма да си направите и да има хора, които да работят за вас. Но не това е смисълът, който иска да предаде автора. И във вторият извод, който съм го показала, е това, че иска съкратено да предаде как да разпределяте вашите финанси и вашето време, за да сте добре. Следователно, ако така сте го разбрали, след това в бъдеще ще има плюс във вашите действия, няма да е в ваш минус. С този пример исках пак да кажа, да ви покажа как да възприемате информацията и ако сте я възприели грешно, как ще действате и ако сте я възприели правилно, как също ще действате по друг начин, който ще е плюс за вас. Това беше от мен.